Здравейте, ние сме с третия епизод на My Survival, аз съм Фризъм и в момента падна в кладенеца и как ще изляза ми е чудно. Явно ще трябва да сменим гейма, да. Опа. Не го мислете се, че просто излизам. В последния епизод също по-бързо спрях клипа, понеже тъмън станаха 10 минути, когато казах чао и... Ако си спомняте, ходихме за дърво, намирихме дърво, сапник, дърт взехме. И сега мисля тук да си оставя тези неща. А да иде да посия това. Той селените ще чупя на купче. Да ги затуля, не мога да излизат. Сега дървото ще го посея ето тук. Но да погасне по-бързо. Да, ще се направим. В този епизод съм решил да направя такова. Да си осветя къщата и да я подобря. Да, и да се направим фирма за кактусчета и такива галти. Сега ще вземем това. И това. Чакайте, ще да взема. Тази вата ще щупим. Той, сега ще взема още едно куче. Който иска текстур, пакът се казва Dusty Craft. Някой може да го чува, други не. Но този клип ще бъде кратък, защото не съм у нас. Лиле съм. И дали това ще бъде по-кратък. Но за какво затворих? Нищо. В момента тук Леля ми чисти и може да се чува малко. И братовчият ми малко ще дразни в клипа. Може да се чува. Пишете дали искате да снимам на GTA-та, CS и така нататък. Сега това да го проработим и си направим пръчки. Като за начало да си направя на кирка. Сега да идем да изкопая. Малко. Така, камък. Тук камък. Трябва ни... А, пещера. Ще намерим ли нещо в нея? Уо, доста е голяма. Така е, сега братовчият ни пак тук ма ядосва. Но ще му се скарам, може би. И сега ми се пресмива. Къде паднахме? И така, намерихме желязо и изчакайте още малко. Уу, извинете пак, братовчият ми моя досва. Тъй, намерихме тук айран. Ще я са. Айде моквай, бе. Тъй, в момента на кое ниво слязохме? 86-то стана. Няма ли нещо друго? Ако няма да се изкачвам, ако не пък нещо... Уоу, това не го очаквах. Тъй сега обаче явно ще експлорим мината. Тъй сега да се направим лопатка и меч. Това е тук.
Един меч. Тъй си взем на крафтинг тейбъла. Сега намихме за стая на мина. Сега дали ще намерим диаманти, ще разберем. Само изчакайте да видя колко минути стана клипа. И 5 минути. Ми аз веднага след това явно ще направя още един. Я. Но... Това мисля, че е трети епизод на нашето оцеляване. Да, трети се пада. Но не искам да скачам там. Айдам. Тъй. Сега трябва да вземем кол да се направим. Малко торчовече. Нямаме нищо. Ако мислите, че това е че и там да събера нещо и да умра и да съм си гамерул на там Keep Inventory. Това просто не е чит, просто дори не улеснява играта. Просто си сгубваш айтамите, което не е много хубаво. Предполагам, че почти всички го ползват знака. Той е Акридия, Скадан може би го е ползвал. Но не чак толкова често, аз също и аз не толкова често го ползвам. Също така ще направя и епизоди на Redstone уроци. Как да се направите различни фермички и такива. И така. Та сега да си изкупаме въглищата и айранът. Разбирам как толкова бързо са такова. А, да, също така банди камът не съм си го свалял от Замундата, както повечето. А от една програма съм си инсталирал, не знае от някоя игрите, дето имам, се инсталирала сама. Softonic Beria се казва. И там пишеш примерно Subway Surf или Minecraft и излиза. Да си я изтеглиш, ако искаш. Дай сега да се направим толчове. Само кафтин тива е тук. Да експлорнем мината. О, злато. Ние имаме много в къщата. Не знам дали ще ни трябва да го вземем за златни ябълки всъщност. Как няма да ни трябва. Да е нищо. Не. Айха. Това мина бая голяма мая. И като гледам насам нещо се вижда. Ето тук. Какво ще има там продължение? Тук няма нищо. Много обяваме. Да. Тъй няма да взем кол. Сега важното е да нам... Ще взема обаче реалсти понеже. Ще се захващам с една работа. С реалси, които ще бъде... Всъщност заселените просто да се ги принеса в една къща. Да, сега се сетих да ви кажа. Който знае как се правят сървър на Майнкрафт, може да направи. Напиша долу в коментарите. И скайпа съответно, за да го намеря. О, това са оцелени стачки. Не знам. Но там има. Само искам да взема една. Също така ще взема и паяжната, за да си направим лъкови врици. Видяхте, че имам книжка с примамка. Като ми скоро ще свърши, ще да си направим нова, но това не е проблем. Имаме крафтинг тейбъл, камък. Имаме около нас навсякъде. Ще си спечеме айран. 31 айран. Бая. Нещо по-различно. Май не.